Техномаркет представя прахосмукачки Ровента. Изберете ефективна прахосмукачка с контейнер, циклонна технология, 4 пъти клас А представяне и четка за всякакви повърхности с 2 плюс 3 години удължена гаранция. Или тествайте за 60 дни безкабелен модел след светлини и сградена ръчна прахосмукачка за лесно и удобно почистване навсякъде. Сега на промоционални цени от Техномаркет.